На кафе. Много хубав ден се очертава. Видях колегите в сутрешния блок, че завършиха с прославутия обичай сурва в Перник, Пернишко. Е, ние след малко ще продължим оттам, но сега да честитя и на братята Роми нова година. Днес е ромски празник, много сериозен. Всички празнуват и за това ще говорим, но влизам с много важна новина. Новината е, че не напразно гледам към теб. Към мен. Японски милиардер, млад, ще пътува. Слушай, продължавам. Ти дори не си го видял. Е, така отхвърляш всичко. Ама японец. Добре, чуй. Добре. Млад милиардер, японец. 1923 година, само след 3 години, ще лети до Луната. Откупил е всички места в полета до Луната. Иска само дама, която да го придружи. Интимна партньорка. Гледам към теб, защото ми се струваш много подходяща да придружиш Юсако. Да, човека е и музикант, барабанист, има собствена банда. Искам да кажа, готина, не е някакъв много сухар. Гала, аз ще те изненадам, защото този японец изобщо ми представлява интерес. Аз познавам господин Катура, все пак, който е измислил полетите до Луната. Юсако, помниха. Ето сега ще го видите. Той е индиец преди, може би, 10 години. Ти си по-съгласна преди, на индиец? Преди може би... Не, разбира се, шегувам се. Това е един изключително впечатляващ и възхитителен човек, с който имах честа да се запозная преди 10-тина година на Сандорини. Господин Катура, ето виждате в момента на вашите екрани, е измислил полетите до Луната. И между другото, точно тогава ми разказа за тях. На мен ми се стори... Да прави туристически полети. Точно така. Полети до Луната с цивилни хора, които не са подготвени фактически за това. Са такива туристически полети. Mm-hmm. Дори е през 2017 година беше номиниран за Нобелова награда за мир. Доколкото съм информирана, много не му следя нещата, но не е взел наградата. Въпреки това, човека си продължава да работи по този проект и ми разказа за него преди цели 10 години. Ма така че този японец... Разказал, Катура ги е измислил, Юсако е откупил всичките за 23-та година. Ама то ще има още много. Как ще измислил полетите на този човек? Айде, остави Жул Верн, но първият човек стъпил на Луната... Добре, не се изразих правилно, Юрий. Човек... Туристическите полети. Ами туристически, луната, първият човек стъпил на Луната, кой е? Ян Бибиан. Ето това е. Той е Лин-Белин. Айде сега, ще ми измислят. Той е Ян Бибиан, той някакъв арменски происход май има. Бибиан. Между другото, господин Катура има и телевизия, и списание, така че в Чикаго, така че никога не се знае. По времето Ян Бибиан не може телевизия. Аз мисля, че Евчето отклонява основната тема, тъй като ние говорихме за господина японеца, който на мен ми харесва доста повече, отколкото Катура. Човека търси партньорки, ние говорим за Катура. Катура ли беше? Катура днеска има празник, нова година. Точно така. Ама Евче, Катура може да не е свободен. Не знам как ще намери. Аз предлагам на Ева. Аз не гледам на тези хора като на мъже. Това за мен... А като на какво бе, Евче? Еми как ще гледам на тях като на мъже? Ти, Кристи, с очилата не виждаш? Ема Юсако, извинявай, искам. Не, тук ще ви спра всички. Какво не виждам, Евче, с моите очила? Ами как изглеждат, Кристи? Да, Евче, очилата ми помагат да видя как изглеждат. И аз виждам как да тръгна с който от тях към Луната. А значи външния вид определяш за теб. Еми не само, но поне да е от моята... А душата къде остана? А душата, тази нежна японска душа. Виж сега, Юсако ми изглежда готин, артистичен, добавяме към това и милиардер, и си търси половинка, която да го придружи в поле до Луната. Ще търси още. Добре, да има 3 години. Не, той ще намери със сигурност. Ще намери много. Според мен бързо ще намери. С това предложение, което дава да лети за Луната с него. А за това топло първо към Ева, тя е на зландисва си. Не ти се ходи на Луната или? Нито ми се ходи на Луната, нито ми харесват парите му, да. Това е рече и отсече. Край. Това е твърд характер. Добре, нека да оставим на... Ще твърда като гранит. Нека да оставим на такава приятна розова тема. Хайде. Чета си аз вчера в Deutsche Welle. Къде иначе да си чета аз? Аба на Тюрлих. И ми попадна много интересна статия. Тя е по повод една книга на Кристен Готси, една авторка, която още 2017 година с статия в Нью-Йорк Таймс разбуни духовете. Mm-hmm. Издала е книга в Германия на тема
Защо при социализма секса беше по-удовлетворяващ за жените? Книгата излезе на немския пазар в момента. И сега ясно е, че на този панел ние не можем да засегнем тази тема, защото няма живи свидетели. Никой не е хванал това нещо. Да, не, не, ние сме прекалено млади на панела, но интересно ми беше, поразчетах се в статията. Всъщност тя разисква социално-финансовия елемент в брак. Тя сравнява съвременните брачни дружби с една финансова сигурност, с гарантиране на спокойствието за жената. Всъщност ги приравнява с сделка. И прави анализ на база социалистическите системи по-скоро в Скандинавия, не толкова в Съветския съюз. И казва, че там имаш гарантирани социални услуги, имаш грижа за семейства с деца, имаш гарантирано майчинство. Да, връща се и малко по-назад. Казва, че още 60-та година Полша е била най-сексуално развитата нация, най-ограмотената също, че в ГДР не е имало опасност от това майка да остане бедна и да остане на улицата, че още 71-та година в България има в Конституцията гарантирано майчинство. Но засяга и наистина те интересни теми, как интимността и икономиката са тясно свързани. Аз мога веднага да ти отговоря. Нещата са много по-прозаични. Очевидно, дамата е източногерманка и като всички източногерманки просто е идвала лятото на почивка в България и поради тази причина е сигурна, че секса е много по-удовлетворяващ в ония години. Източногерманка е една точка. Аз обаче заставам категорично на нейната позиция. Да. И ще ви кажа защо. Сега, по времето на социализма, наистина имаше по-искрени сексуални отношения, защото хората бяха социално по-равни. Около 80% от хората имаха горе-долу еднакви финансови възможности. Тогава най-привлекателни като сексуални обекти, имаше и такива, от към финансова гледна точка, бяха децата на политическия елит и на дипломатите. Даже има една такава книга на Дончо Цончев, Принцовете, описва живота на син на партиен лидер, защото все пак привилегии, номенклатура, специални почивни станции и така нататък. Докато след това, прави ли впечатление, че днес социалната ножица действително е изключително отворена. Има свръхбогати хора. Аз, например, съм била свидетел. Бутик, суперскъп бутик в Европа, където влизат едни невзрачни жени от Добрич, познава се по диалекта, и правят покупки за 25 000 евро. Искам да кажа, че има сравнително наченки на средна класа, има някаква средна класа, има хора, които трябва да си изчисляват семейния бюджет и има много богати хора. Не коментирам дали честно или нечестно са спечелили парите. Да, и е достатъчно да отидеш за ведение и да наблюдаваш поведението на жени, не би ги нарекла дами, и как виждаш, че парите са са такъв привлекателен сексуален магнит. И сега хората мечтаят да ходят до луната, не да имат нормални взаимоотношения. Аз не мога да разбера. А да, секса какво общо има? Да, какво? Ами ти спиш с някой за пари. Не за пари да ти плащат като компаньонка, а за това, че той е богат. За това, че той ще ти гарантира добър живот. А не се ли сеща, защото вие двете този път сте на едно мнение. Да. Не би ли минава през ума, че в време на айде, първоначален, ако щеш, капитализъм, хората, които имат по-натрупани средства, са го доказвали това със своите умения, със своя интелект и т.н. Което означава, има че... Има такива хора, ами, да. Но повечето не бих средната казала, че са такива. Средната класа е била доста по-установена и ясна. Аз и от майка ми знам, че тогава нямало какво друго да се случи, освен да си правите деца, защото всички са се обичали. Ами разбира се, всички са се обичали, не са имали чак такива проблеми, не са гонили някакви, кой знае какви материални неща. Имали съвсем други мечти и идеали са имали. Не, имало и материално, но не толкова, колкото днес. Общо взето не знам дали това толкова е влияло на сексуалните отношения, че не гониш кой знае какво, че имаш таван. За съжаление, ти знаеш, че не можеш да излезеш извън него, някой ти го е сложил. По-скоро си мисля, че опоручаването и провала на сексуалните взаимоотношения днес идва от многото изкушение. Навсякъде лесно достъпните изкушения. Всеки може да пожелае и да има който и да било, или да си плати да има който и да било.
Това съответно разваля секса вътре в двойката. Морал, защото това, което е било недопустимо преди години, днес е нещо нормално. Това ми напомня за един вид, дето един възрастен човек, пенсионер вече в такива едни години, се ориентира към съпругата си, обаче не се получава. След което става и казва, Бойко Борисов е виновен за всичко. Какво е ти виновен, Бойко Борисов, че ти не можеш? Виновен ми е. По времето на Тодор Живков това никога не се е случвало.